Виждате ли екрана с една муха? Да, да. А, чудесно. Така, значи можем да започнем с рекордьори в света на насекомите. Най-напред сме се спрели на най-грамадните в световен мащаб. Тук първия слайд виждате така наречените насекоми пръчици или привиденчеви понякога се наричат. Пръчици сами добре виждате защо са наречени така, защото имат изумителна прилика с едни пръчки на растения. Даже когато са застрашени, когато са заплашени, прибират краката към тялото си и започват и леко да се поклащат, изправят се на задните си крака и започват леко да се поклащат настрани, все едно, че са клонче духано от вятъра. По принцип, тези най-големите, това са тропични представители, всъщност в тропиците тези насекоми, този разред насекоми са най-добре представени. Отделни видове се срещат и малко по-на север. В Европа навлизат в общи линии по бреговете на Средиземно море, могат да бъдат намерени. Значи южните крайбрежия на Испания, Португалия, Франция, Италия, разбира се, Далмация, тук Гърция, Черна гора, Албания. До България, за съжаление, нито един представител не стига. Съвсем близо до морето се срещат. Тези, които виждате, тропическите, могат да достигнат до към 50 см дължина. Виждате, може би, тук при човека, при жената, пръчицата, която е пред нея, колко е грамадна. Това е някъде около 50 см, така че това са абсолютни рекордьори по отношение дължина на тялото. И пак повтарям, това са тропичните представители. Европейските са малко по-дребни, те са до към 12, максимум 15 см дължина. Иначе са абсолютно същите като тези, като външен вид. Аз виждах в Хърватия такава малка зелена при морето. Не ви разбрахме, извинявайте. Че виждах такава малка зелена насекома, като пръчка при морето в Хърватия. Да. Точно така, обикновено могат да се видят в храсталаците близо до бреговата ивица. Много често тези храсталаци даже са вечно зелени и те се хранят всъщност. Това, което пропуснахме да кажем, че те са растителноядни, абсолютно безобидни, хранят се с части на растения, най-вече с листа на растения. И са сравнително често срещани по крайбрежието тук в Европа, на Средиземно море. Единственият проблем е, че много добре се маскират. Разбира се, това е част от тази непрекъсната борба за живот, която водят всички живи организми. Така че те като съвсем безобидни, като нямащи никакви, както видяхте, никакви други варианти за защита, те всъщност разчитат на това, че ще се скрият сред листата, сред клечките и няма да бъдат забелязани и оттам, разбира се, няма да бъдат и закачени. Аз имам един въпрос. Разбира се. Как знаете какъв цвят са насекомите? Те най-често... Насекомите. Насекомите? В смисъл, то се вижда какъв цвят са. И насекомите, че как? Те знаят, че какъв цвят са. Да. Разбрах сега въпроса. Всъщност, те имат светоусещания, принципно имат сравнително добре развити сложни очи, насекомите, както видяхте, може би на първия слайд. Ето тук, вижте за какво говорим.
сложни очи, големи, изградени от множество дребни килийки, наречени фасетки. Затова понякога се наричат и сложни очи, фасетъчни. А дали виждате курсора на мишката, като соча по екрана или не? Значи ето ги сложните очи от двете страни на главата, състоящи се от стотици, дори хиляди такива отделни фасетки. И тук горе над антенките, ето това са антенките, тук виждате още три блестящи обекта. Ето този, този и този, това са така наречените прости очички, които най-вече отговарят за разликата между светлина и сянка. Докато сложните очи създават един комплексен образ и те, някои насекоми имат цветно зрение, повечето не, но така или иначе, общо взето, тези, които са предвидени да се скрият сред листа, сред клечки, всъщност много добре установяват цвета. Това, например, ако си гледате една богомолка като ларва, да речем, много добре може да го проследите дори по време на развитието, защото цвета на тази богомолка в различните възрасти зависи от цвета на субстрата или на околността, в която я гледате. Да речем, хванали сте я малка зелена ларвичка. Когато я сложите сред кафяви растения, тя постепенно ще видите, че когато си съблече кожата, защото насекомите, за да пораснат, трябва да сменят старата си кожа, когато съблече кожата си, за да премина в следваща ларвна възраст, тя ще стане кафява. После, ако я сложите пак на зелено, пак може да стане зелена. Това най-вече за ларвите се отнася, но понякога и при възрастните е възможно. Така че всъщност те по този начин улавят и тези разлики. Много е важно да отбележите, че понякога насекомите могат да виждат части от спектъра, т.е. лъчи, които човешкото око не може да долови. И виждат неща, които за нас изглеждат по един начин цветно, ги виждат по съвсем различен те. Т.е. те виждат през ултравиолетовия спектър и много често при нас това, което ние виждаме като червено плюс бяло, при тях е обърнато, примерно по-ярко или по-тъмно. Конкретно изглеждат белите форми, докато по-тъмните, които изглеждат за нас по-тъмни, при тях изглеждат по-светли и това им позволява да се фокусират в точно определени части на цвета, който, примерно както пчелите. Пчелите, пеперудите имат възможност да виждат в ултравиолетовия спектър и за това учените понякога използват тези техни особености да ги привличат със светлина. Така че дори да нямат толкова добре развито цветно зрение като нас, да виждат цветовете като нас, те ги виждат по доста по-интересен начин, който предполага, че и познават нюанси, познават определени конкретни цветове, могат да ги различат дори като по-тъмно, по-светло или в различни нюанси, дори на сивото, те могат да разберат, че това е точно този цвят. Както на времето ние сме виждали черно-бели филми, които могат да бъдат отцветени в последствие много лесно, като нюансите на сивото бъдат заменени с определени цветове. Така и насекомите разбират точно какъв конкретен цвят е, въпреки че за нас може да изглежда, че виждат точно определени нюанси на сивото. Или на лилавото, или на виолетовото, ако виждат ултравиолетовия спектър. Така че интересен е погледа върху това как виждат. И ако погледнем дори на следващия слайд, както виждате, изглежда много ясно видим за нас този бръмбър Голиат, който е всъщност един от най-едрия представител. Бръмбърите Голиати всъщност са едни най-едрите представители като тежест и като размер сред насекомите, които се срещат в момента.
Така че си го представете, че това животно на нас не изглежда много ярко, много ясно видимо, но сред дивата природа то много често се губи и изчезва с тази много често и покровителствена окраска. Бръмбара Голиат, който виждате тук, някъде към 10 сантиметра е дължината на тялото, но то е един от най-тежките, едно от най-тежките насекоми като цяло, защото виждате колко добре е брониран. Всъщност насекомите отгоре тялото им е покрито с едно доста твърдо вещество, наречено хитин, което създава така наречения външен скелет. Външен скелет, защото за него се захващат мускулите, движещи различните краката, крилата и въобще отговарящи за различни движения в тялото на насекомото. Така че всъщност те са безгръбначни животни, както добре знаете, но пък са добре предпазени от тези твърди хитинови пластини, които покриват цялото тяло. И ето тук виждате дори при полет бръмбара, всъщност много рядко се замисляме за тези бръмбари, но при полет те отварят задните, втория чифт крила, които са ципести, а над коремчето затварят твърдите си крила. И по този начин коремчето, което е сравнително мекичко, е предпазено от всякакви външни въздействия. Имаме въпрос. Извинете, да. Къде живеят те? Къде живеят? Тези ли? Бръмбарите, голяти? Да. В Африка. В тропиците, колко по принцип. Колко могат да живеят? Моля? Колко могат да живеят? Това е добър въпрос. Обикновено всички тези листороги, така наречени бръмбари и техните роднини, живеят 4, 5, 6 години като ларви. Ларвата на всъщност, може би да отворим една скоба, да кажем, че разделяме насекомите на две големи групи, в зависимост от това през какви стадии минават от яйце до възрастно насекомо. Това са две големи групи. Едни, които след като се излюпат от яйцата, приличат на възрастните, само че нямат крила. Това са така наречените насекоми с непълна метаморфоза или непълно превръщане. И при тях минават през 4, 5 до 6 ларвни стадия, при което се събличат старата кожа, нарастват малко и така това се повтаря няколко пъти през живота им. Но разликата, пак казвам, е това, че те нямат развити крила, нямат, разбира се, развита и полова система и не могат да се размножават все още. И вече като възрастно, основната им функция е размножителната. Другата голяма група насекоми, при които от яйцето се излюпва ларва, която прилича на червейче, и примерно ето на този бръмбър, ларвата има крака, има главова капсула, нещо като глава, но всичко останало е просто едно червеобразно тяло. И виждате какви сериозни промени трябва да претърпи, за да стане възрастно. Така че тази група насекоми между ларва и възрастно имат още един стадий на покой, когато стават тези именно сериозни промени. Най-добре може да си представите от какви грандиозни промени се нуждае тялото на пеперудите. Знаете, една гасеница съвсем просто устроена, а възрастната пеперуда има крила, крака, сложни очи, антени, всякакви други сетивни органи и така нататък, т.е. много-много по-сложна. Всичко това става по време на стадия какавида, който при различните насекоми продължава различно време, но общо взето е сравнително кратък, от няколко дни до към 2-3 седмици. Има, разбира се, изключения. Но да се върнем сега на този бръмбър. Което се отнася и за листорогите, развитието продължава 4-5 години като ларва и последната година всъщност стават възрастни, а като възрастни живеят различно, най-малко от 2-3 дни
докъм може 2-3 месеца да живеят, дори и малко повече. Общо взето това зависи от климатичните условия, от зоните. Ето тук, например, в Европа, един типичен пример за бръмбар, който е недалечен роднина на бръмбара Голиат, е майския бръмбар, който 4 години живее като ларва в почвата, след като се излюпи от яйцето. Ларвата се храни с корени на растения и на петата година през пролетта, както сами се сещате, в съвсем края на април и началото на май, излизат възрастните бръмбари, размножават се и малко след това умират. Значи те живеят по-малко от седмица, като възрастни бръмбари. Много кратък е периода на летеж на майските бръмбари специално. А още по-близък роднина на бръмбара Голиат, който и вие сте виждали, това е един зелен бръмбар, който по форма страшно много прилича на бръмбара Голиат, само че е дребничък, горе-долу, колкото малко по-голям от нокътя на палеца ви, може би двойно по-голям да речеме. Много често може да го видите по растенията, по цветовете на растенията и той лети по абсолютно същия начин като бръмбара Голиат, но той е доста по-дребен, докато Голията, казахме, освен че е доста едър, е и много тежък, едно от най-тежките насекоми въобще. Очудващо е колко добре лети, даже съществува дори като анекдот, че в едно от конструкторските бюра на известна авиокомпания имало следния надпис, че по всички изчисления този бръмбър не може да лети, но бръмбър все пак го прави. Затова и вие действайте по същия начин. Направете самолет, който да е толкова добър, колкото този бръмбър. Да лети, въпреки че е невероятно тежък. Така че дори за учените остава загадка как тези бръмбари успяват да, бидейки толкова тежки, да преодолеят земното притегляне и да летят. Разбира се, полета при бръмбара Голиат не е много маневрен. Той лети в сравнително права линия, не може да смени рязко посоките като други насекоми. Даже понякога са описвани случаи, когато той просто не може да спре и се удря във вас. Казва, че удара бил все едно да ви ударят с камък. Не сме имали шанса да го видим това нещо. Ларвите на бръмбара Голиат живеят също в гниеща дървесина, в почвата, така че не можейки да се хранят с толкова калорична храна, знаете, че гниещата дървесина и не е най-подходящото нещо за хранене, но те успяват да устояват с помощта на различни микроорганизми и едноклетъчни животни, да успяват да усвояват гниещата дървесина и затова доста дълго се налага да прекарат живота си като ларва, за да може тя постепенно, хранейки се, да нарасне до нужните размери и да натрупа нужните хранителни вещества, за да може да се развива спокойно, да се превърне във възрастно насекомо и те да му служат като запас, докато той живее като възрастно, защото възрастните бръмбари всъщност могат да поемат само течности и тук там е да се хранят с нектар и вода да пият. Марко, да пита, казвахте калорична храна, ама Марко, задай си въпрос. Че за бръмбари каква е калоричната храна? Ами, това е, точно това е въпросът, че те не използват много висококалорична храна, а нискокалорична. Тоест, трябва да се хранят доста повече и почти непрекъснато. Защото всъщност дървесината, една от основните съставки в дървесината е целулозата, благодарение на която всъщност те живеят единствено благодарение на живеещите в тях едноклетъчни и микроорганизми, които разлагат целулозата всъщност и те могат да усвоят някакви части от тези хранителни вещества. Но въпросът е, че все пак това е нискокалорична храна. Тоест те затова живеят толкова дълго, защото повечето насекоми, общо взето в рамките на около година, завършва цялото им развитие, докато
повечето от бръмбарите, особено тези, които живеят под земята в дървесина, развитието им трае доста по-дълго. Един прост пример е са мухите. Както примерно мухите месарки, които се развиват в гниещо месо, което е доста по-богато на хранителни вещества, те могат да приключат развитието си от снасянето на яйцето до превръщането в възрастно насекомо през какъв вида, ларва какъв вида, да достигнат това за около 2 до 3 седмици. Така че си представете сравнението 3 седмици за да развиеш, за да се развие едно насекомо от яйце до възрастно и 5, 6, 7 години при някои случаи може да се стигне и до 17, 18 години за някои насекоми, да си го представите това нещо като по този начин. Но за тях по-дълго живеещите ще говорим по-натам. А сега тук още един гигантски представител сред насекомите. Това е един вид сечко, бръмбър титан, който може да видите какъв размер има, почти колкото човешка длан. С такива гигантски размери, сечковците по същия начин се хранят също с дървесина, ларвите на сечковците. И виждате огромните челюсти, с които, ако коментираме някои от сечковците, дори срещащите се в Европа сечковци, каквито е буковия сечко, могат преспокойно да режат дори и тънки метални метални изделия, метални листове. Наблюдавани са такива случаи, разбира се, без никакъв проблем, подавайки на такова животно сламка или клонка, той я прегризва. Така че те са приспособени, челюстите на тези животни са изключително добре приспособени за гризане на твърди, изключително твърди понякога материи, каквото е дървесината, сечковците. Без проблеми се справят с подобен тип неща. Техните ларви също се развиват в дървесината. По какво можем да познаем? Сечковци има и в Европа. Можем да ги познаем по това, че са едни бръмбари с изключително дълги антени. Антените на сечковците са поне до средата на тялото, а много често надхвърлят и цялата дължина на тялото. Този тук, който виждате, това е така наречения бръмбър титан, но като цяло сечковците са едри насекоми. Този е най-големия от всички сечковци и пак един от сравнително тежките бръмбари. Ето тук една пеперуда, наречена педомерка. Нарича се педомерка заради много интересното движение на нейните ларви. Ако вземете ръката си и си представите, че палеца ви е главата на гасеницата, а малкия пръст е задната й част. Всъщност, ако приберете задната част към главата, след това главата напред, все едно, че мерите с педи. Представете ли си го? Мериме с педия. Чакайте да ви го покажем. Ще им го покажа тук. Колко ни е голям? Ето, една педа, втора педа. По този начин се движат атанини, они? Ларвите. Това е името. Педомерка. Ето тук е това. Една педа. Вики, задай си въпрос. Може ли да попитам, че колко видове пеперуди има в България? В България дневните видове пеперуди са 218 вида. Ние всъщност тук сме ви подготвили една книжка. Ето това нещо, която е пълен определител на българските дневни пеперуди. Всъщност, тук се съдържат и почти всички видове, които се срещнат и в Словакия, може би и всички дори, която сега сме приготвили, ето, за да ви изпратим в училището. Така че след като свършим
днес събирането. Ще изпратиме книжки. Аз имам един въпрос. А, заповядайте. Кой ги е броил? Това е сравнително лесно, защото знаем се колко вида непрекъснато се публикуват тези данни. Това са последните преброявания, след като намерихме най-новия вид пеперуда, който е един инвазивен, значи вид, който идва от други места. Тази специално е внесена в Европа от Южна Африка. Впоследствие започва да колонизира европейския континент и ние с колегата Николай преди 2018 ли беше? Да. Значи преди 4 години я намерихме за пръв път в България. 4 години преди това беше открит предишния вид, за който не се знаеше, че се среща у нас, пък по най-западните части на Стара планина, на самото Било, на най-високите части на планината, която също е много интересна пеперудка. Ще ги видите тук в книгата, след като я получите. Може би до 10 дни ще получите книгата. Да? Имам още въпрос. Заповядайте. Колко години живее? По-високо. Колко години живее тази пеперуд? Пеперудите по принцип живеят около година. Около година, защото обикновено цикъла на пеперудата протича така. През пролетта възрастната снася яйца, от които след няколко дни се излюпват ларвите. Това е за по-малко от седмица, ларвите гасениците, които продължават развитието си през цялата година и през есента или късното лято обикновено или стават възрастни и презимуват, за да се размножат на другата пролет, или пък презимуват като какавида, излюпват се рано на пролет, т.е. излизат от какавидата възрастните пеперуди рано на пролет и всичко се повтаря. Т.е. повечето пеперуди по около една година продължава цикъла им на развитие. Само да превключим. Аз имам един въпрос, че каква беше най-голямата пеперуда в света? Да, връщаме се сега на другия екран. Сега го виждате, нали? Yeah. Екрана с пеперудата. Педомерката си стои. Това е педомерка, вече казахме защо се нарича педомерка, наречена Агрипина. И тя може да достигне до към 35, дори 40 см размах на крилата. Виждате тук в сравнение с човешката длан, която е около 20 см. Тя е малко повече от 20 см, специално този екземпляр. Иначе има и малко по-едри от тази. Среща се в тропическа Азия педомерката Агрипина, а иначе педомерки, ако видите такива гасеници, които се движат все едно, че мерите с педи, не се изненадвайте. Педомерки има и в Европа. Те са едно от най-многобройните семейства на така наречените нощни пеперуди, които на английски всъщност се наричат имат сборно име Moths, докато пеперудите са butterflies. На български всъщност няма такава разлика и ги наричаме най-често дневни и нощни пеперуди. Като трябва да отворим една скоба, че българското название нощни пеперуди не винаги е много подходящо, защото някои видове летят и през деня или при вечер. А тук виждате една друга грамадна пеперуда, както я виждате в сравнение горе с ръцете на човека, наречена Атлас. Пеперуда Атлас също произхожда от Югоизточна Азия. Тук това, което е интересно при нея е, обърнете внимание на краищата на крилата. Виждате ли ги тук? Да. На какво ви приличат? На
На бумеранг? Значи, да, но говорим повече за оцветяването на краищата на крилата. На какво ви прилича самия край? Ето тук, вижте. Тук какво има? Тук има око, има и уста. Не ви ли прилича малко на змийска глава? Да, да, прилича. Точно, точно това е идеята на самата пеперуда. По този начин тя да се отбранява от враговете си с части, които наподобяват змийска, гущерова или дори птича глава, както ето тук в случая. Така че това е начин за предпазване. Имаме един въпрос. Има ли някакви отровни пеперуди, които могат да убият човека? Ами, има отровни пеперуди, но всъщност доста пеперудки те трябва да хапнете, за да ви убият чач, но могат да предизвикат сериозни стомашни разстройства. Има и пеперуди, които наистина са опасни, за, ако ги се храните с тях, не защото те се опитват да ви нападнат, а просто защото гасениците се хранят с отровни за нас растения и често натрупват вътре в самите тях, натрупват вещества, които за нас могат да бъдат дори смъртоносни. Аз мога да ви дам един пример. Има едни пеперуди, наречени и известни като пеперуди мечки, които долната част, горните крила са бяло и черно, отцветени на точки, а долните най-често са ярко-червени или ярко-жълти. И когато летят, те предупреждават. Както знаете, когато е червеното на светофара, обикновено означава спри. Когато те си отворят крилата, види се червено и черно, обикновено по този начин предупреждават враговете си спри, не ме яш, защото съм отровно животно. И по този начин пеперудите, да, ще ви дам прост пример. Един колега, който се занимава с прилепи, се беше опитал да види дали прилепите се раждат научени или се научават да не ядат тези пеперуди, защото пеперуди. Нищо, никой животно, бозайник или птица не ги яде. Те стават жертва на насекоми, на хищни насекоми, и се случва така, че той беше изял една пеперуда да види. Първо каза, че това е най-неприятният горчив вкус, който е виждал усещал в живота си. Друго беше получил тежък сърдечен пристъп. Много тежък сърдечен пристъп. И по този начин беше разбрал, че веществата, които се съдържат в тези пеперуди, могат да бъдат много, много опасни. Още един пример са едни много характерни, приличат на божите кравички дървеници, които сме свикнали да виждаме. Малко са по-различни от божите кравички, но пък тези насекоми също имат от тези вещества, които могат да предизвикват проблеми с сърцето. И когато ги видите, просто увидите животно, което е червено и черно, или отцветено жълто и черно, просто имайте едно ум, внимавайте с тези насекоми, не ги яжте или не ги пипайте, както усите, така че ги наблюдавайте ги отстрани. Така че има отровни пеперуди, но те не нападат човека, за да го отровят, а ако човек се опита да ги изяде по случайност, може да получи сериозен проблем с някакво отравяне. Това са, пак да се върнем тук на едрите насекоми, в световен мащаб, пак казвам. Това са така наречените дейнакриди, да, които се срещат... Извинявам се, че гъсвам, но шестокласниците имат друг час и бих искали да напуснат просто причина, че им трябва да влязат в друг час. Напуска, шести клас напускат, седми клас остава, така че ще продължим с тях. Съгравам се, което пожелавам ви успешен ден. Въпроси си зададоха въпроси, че ще се справим.
Можем, разбира се, можем винаги да направим още едно, две, три включвания с вас, когато имате възможност. Но, така че оставаме отворени за... Продължаваме със седми клас. Да, да, продължаваме. Трябва да кажем, че тук на Божите кравички казват електрички. Това са насекоми, които са наречени по този начин и всъщност трамваите, които са в Братислава, са за същите цветове. И така, че електрички. Да, да, да. Марта каза, че виждала пеперуди как се излюпват тук в Словакия. Има ли място в България, където може да се наблюдава появата на пеперуда от Катавиди? Ами има, просто въпрос е, всичко е въпрос на късмет, разбира се и малко планиране. Ако знаете кога горе-долу са сроковете на излюб, на развитие на възрастното от какавидата, може да отидете на подходящо място, където се среща дадената пеперуда и да чакате. Другия вариант е много по-лесен, всъщност... Ако намерите някъде обрастване от коприва, почти сигурно на него ще има едни черни гасеници, които са ларвите или на копривната пеперуда, или на дневното пълно вълко. И ако съберете такива гасеници или една, ако вземете, гледате я и я храните с коприва, гледате в един буркан, дори може малко по-едър буркан, и я храните с коприва, тя след това ще стане какавида и след около седмица, 10 дни, от какавидата ще излезе възрастното насекомо. Така че това съвсем спокойно може човек да го направи и вкъщи. Със сигурност там, където има повече коприва, ако се вгледа по-внимателно, ще открие гасениците на някои от тези пеперуди, защото те живеят на групи, в струпвания, на групи от по 20-30, че и повече гасеници заедно. Така че да, може да се наблюдава, разбира се. Това значи ли, че направо с клончето от коприва да си ги вземат? Да, може да се вземат с клончето с копривата и след това трябва обаче ежедневно да им се дава нова коприва, а старата да се изхвърля, защото те, когато се хранят повече, а гасениците се хранят доста активно, те и акат повече. И съответно може старата коприва да започне да мухлясва. Затова всеки ден трябва да се сменя храната им. Тоест да им се дава нова коприва, а старата да се изхвърля. Те са с листата или с таблото? С листата. И цяло с листата, но това, понеже копривата е много, как да кажем, много разпространена и тези пеперуди са доста често срещани, не се очудвайте понякога, ако от какавидата вместо пеперуда се излюпат малкици покрили насекоми или мухи, които са паразити по тази по тази пеперуда. Така че това е нещо, което може да видите. Ние ще ви предоставим освен книгата и електронния вариант на книгата, така че спокойно ще може да виждате част от тези пеперуди, да ги разгледате и да ги търсите в дивата природа или около населените места в паркове и градини, независимо къде е било в България, било в Словакия, където имате възможност да се разхождате. И понеже си говорим за големи насекоми, ето едно гигантско насекомо, най-голямото водно насекомо в Европа, каквото е гигантските водоплавки. Доскоро те се срещаха само в най-южните части на Европа, но се оказва, че промените в климата подпомагат тези насекоми, които са много добри летци, прелитат до десетки, стотици километри могат да прелетят. И постепенно се заселват и в по-северни части на Европа. В България до преди 20 години се срещаха само в най-южните части на страната. Сега се срещат и се размножават в района на Пловдив, в Бургаските езера. Наскоро бяха намерили във Варна. Има находки дори от Унгария, така че нищо чудно, ако климата продължава да се затопля.
на някъде около плата и езера в района на Словакия могат да бъдат намерени. Ако намерите да ви изпратиме ли? Просто може да запишете данните и живот и здраве, да направите дори от училището една малка публикация за първото намиране в Словакия на тези насекоми. До сега не са намирани, те са много грижовни родители. Възрастните пазят яйцата, грижат се за тях и са невероятни хищници, хранят се с риба. Ако видите такова насекомо, не го хващайте с гола ръка. Ухапването е едно от най-болезнените въобще в света на животните, да знаете. А то е сравнително голямо, той е по-голям от... Това е 7-8 см. Едни още насекоми гиганти, каквито са водните кончета. В наше време няма толкова големи водни кончета, каквито са се срещали в миналото, които са имали размах на крилата на средно голяма гръблива птица, докато сегашните водни кончета достигат до 20 и няколко сантиметра размах на крилата. Елиска има въпрос? Да. Мога ли да попитам, ние в клас имаме мокрици, като отглеждаме си там, с какво имаме да го храним? Мокриците ли? Да. Мокриците може да им давате най-разнообразна храна, разбира се, в дивата природа те се хранят с различни гниеща материя. Може да им давате листа, които са от различни дървета, примерно букови, дъбови листа. Даже много интересно, може да си правите опити, като слагате различни типове листа на мокриците и да видите кои са най-предпочитаните от тях. Не на последно място, много тънко парченце, резанче, ябълка може да им сложите без никакъв проблем, да се опитате да ги храните. Не знам доколко е възможно парченце листа от маруля или парченце краставица дори може да им сложите, но гниещите листа са основната им храна. Не на последно място, заради гъбите, които те се живеят по тези листа, които те също успяват да с тях да се хранят. И понеже сега говорихме за насекоми гиганти, много по-интересни са насекомите джуджета, които може да видите, които много от тях са с размери по-малки от милиметър. Даже части от милиметъра, както тези ципокрили, които живеят, ларвите им живеят в яйцата на други насекоми. Може да си представите яйцата на насекомите с какъв малък размер са и колко още по-малки са пък насекомите, които се срещат и живеят в яйцата. Тези красокрили бръмбари, които също се срещат в гниещи листа под кората, те също са под 1 мм. Виждате скалата, която е микрометра, колко миниатюрно съвпада с тези бръмбари. Да не говорим, че и тези мухи, каквито са безкрилите мухи, които са от семейството на гърбатите мухи, което е любимото на Марио, те са толкова дребни, че мъжките и женската могат да летят дори заедно, когато копулират. Да. Всъщност тук е да допълня нещо за тези гърбатите мухи. Преди 4-5 години описаха сред тях най-дребната муха и едно от най-дребните насекоми. Може би сте гледали филми с Арнолд Шварценегер. Един доста така як човек с големи трицепси. И понеже те предните им крака са леко удебелени, приличат малко на бицепси на човек, ги кръстиха Арнолдия. На името в чест на Арнолд Шварценегер, та от тях 100 такива мушички могат да се съберат в тялото на една обикновена къшна муха. Тоест може да си представите колко дребнички са те. 100 екземпляра в тялото на една домашна муха. Да. Дори повече от 100. И съвсем дребни са. И сега да се върнем на насекомите гиганти. Това са най-едрите насекоми, които може да видите в България, като бръмбар и Европа. Практически бръмбар, рогач, нощното пълново око, пеперудата,
този скакалец, голяма сага, който се среща в България и в южните части на България, наистина е впечатляваш като най-дългото насекомо. Той е хищник. Знаете, че повечето скакалци се хранят с растителна храна, докато този е хищник и този е най-големия. Но има един друг вид, който пък е партеногенетичен. Тоест, при тях се излюпват от яйцата само женски, които след като снесат яйца, от яйцата се излюпват пак само женски, без участието на мъжки. Та него можете, той стига до Средна Европа и достига и до Словакия. Чехия и Словакия стига, той се нарича малка сага или партеногенетична сага, но прилича едно към едно на този, само че е малко по-дребен. Да. Ето това водно конче, синеоко воденичарче, както може би да го наречем на български или на латински, носи името курдолегаслер. Това водно конче, много характерните жълто-черни препаски на коремчето го отличават. То е най-голямото, може би... Слайда с скакалците. Него ли трябва да наблюдаваме или трябва нещо друго? Ето водното конче, разбира се. Ето тези препаските, които виждате, водното конче. Какво виждаме? Къде е? Да. Средата. Виждате? Не. Ето е ръката ли? Значи, виждате ли сега курсора на мишката? Да. Или не го виждате? Не. В самата среда на слайда. Не. Ние го виждаме горе в лявия. Може би не се е сменил. Чакайте сега да видим сега. Ето сега виждаме водното конче. Сега виждате ли ни малки насекоми? Сега да. Ето сега виждаме, ето ги тези насекоми, които за които се говорите в Европа. Така, ето го бръмбъра рогач, който е най-едрият представител в Европа. Ето я нощното пълно вълко, който е най-голямата пеперуда в Европа, която може да видите. Това е водното конче. Ето го този скакалец, голямата сага и водоплавката. Ето. Ето го водното конче с тези черно-жълти ивици. А сега, понеже говорим за рекорди, най-бързите летци сред насекомите отново са водните кончета. Колко са бързи, когато е създавана авиацията и когато първите самолети са излитали, пилотите са се оплаквали, че много често водните кончета летят по-бързо от самите самолети. Летят успоредно с самолета, пилота вижда летящо водно конче, което лети успоредно с самолета и от време на време изпреварва самолета. В някои случаи могат да достигнат до 60 км в час скорост на полета. Максималната скорост, скоро ми се наложи да проверя, че ме питаше един колега, максималната скорост на полета на водните кончета е 84 км при един вид водно конче. 84 км в час, това е скоростта, с която се движи по първокласните пътища с колите. Как се улавят морските кончета? Водните кончета улавят се с малко повече късмет. Разбира се, ако имате подходяща мрежа за насекоми, с която можете спокойно да я ползвате и не ги чакате ги да минат покрай вас и ако сте достатъчно сръчни, може да хванете. Дори тук да направя, понеже и ние сме ловили като деца водни кончета и сега се налага понякога да ловим, но като дете в Южния парк, когато съм излизал да ловя водни кончета, понеже те имат територия, която е само тяхна, само за дадения екземпляр. И те патрулират този, т.е. пазят територията си. Дори като замахнете с сака, те идват за да видят кой влиза в територията им. Така че ако направите два бързи маха, можете и да го хванете. Аз така съм привличал понякога. Виждате ли сега в дясно от водните кончета
най-бързите бегачи. Това не е ли? Хлебарки. Виждате ли ги? Ето този. Ето го. Вече е добре. Хлебарки. Това е птуяки велки хлебарик. А сега вас ви виждам. Как е на словашки шваби? Шваби на словашки. Шваби. Сега виждате ли слайда с насекомите? Не. Ние. Черен екран. Ще шеринг скрин, така че... Тераз виждаме сега. Добре. Ето, те да стигат. Ето ги хлебарките. Това са... Виждате ли сега хлебарките, които виждаме? Да. Чудесно. Хлебарките и бръмбарите бегачи всъщност са едни от най-бързите бегачи сред... Въобще сред животните. Малки им размер. Виждате колко тичат за този изключително малък размер. Оказва се, че спрямо техния размер, ако съпоставим скоростта на един хлебард, който развива над 100 км в час, с малкия размер на една хлебарка, която за този си малък размер може да развие няколко десетки километра в час, но до 40 и повече километра в час, представете си, на този малък размер тя всъщност е кампион пред гепардите като колос. Определено обаче децата имат нужда от почивка. Между другото, всяко междучасие, особено тук има по две междучасия големи, 20-30 минути, и винаги излизат навън и играят. Добре, искате да излязат между часа и да продължим. Нещо, което пак е интересно за самия клас, всъщност изучавайки членистоногите, те сами решиха да отидат да си вземат мокрица за отглеждане. Така че си им е горе мокрицата, но това си е тяхна инициатива. Аз не съм се включвала, нали, в тяхната инициатива. Така че ето вече имат и меню за мокриците, как да се грижат и за тях. И тук, слушайки, наблюдавайки, Ема направи една рисунка набързо. Питвам се да покажа. Малко наляво, добре. Аз имам един въпрос към вас. Да. Как ви е се станал доцент? Вижте, сега не е някаква, не е нещо, което е самоцел, то си идва постепенно. Всъщност при нас почна, че винаги ми е било интересно да се занимаваме с изучаването на животни, поне при мене. И аз дълго време се чудех точно какви животни, но пък попаднах на един изключителен човек, той почина отдавна, Бог да го прости, Михаил Йосифов, който се занимаваше с дървеници, стана моя учител и започнахме заедно да изучаваме дървениците. И така, като дълги години човек, не дълги, не е достатъчно, завърших Софийския университет, биологическия факултет. Мариус също е завършил Софийския университет. Да. След което започнахме работа, Марио започна работа в Института по зоология, а аз в Природночния музей. Допълнителна част от нашето образование беше докторската степен, която всъщност и аз и той взехме на различна тема. Едно по-дълго изследване, което е свързано с по-обширно, където... 4 години. Да, между 3 и 4 години, което завърши с диссертация, която защитаваме. Има и такива възможности, след което години наред се занимавахме с различни изследвания в областта на насекомите, писане на различни статии. След време, така като се натрупат така, различни такива изследвания, публикувани изследвания, рано или късно човек се замисля, че може да получи тази степен, и тя се получава, когато човек има достатъчно приноси в научни приноси, които са свързани с определена научна област, което рано или късно ще ви се случи и на вас, ако решите да изберете този път на развитие. Не ни прави нещо по-различни, просто сме хора, които в
са решили да се занимават с наука и за да, като отличие за научния принос, получаваш тази длъжност, която е доцент. Може да преподаваш, да се занимаваш с студенти и така нататък, но всеки от вас може сам да опитва и да се занимава с наука. Тя не е закрита само за доценти или доктори или асистенти. Моя чудесен пример, когато започвах да се занимавам с това, ми показа моят научен ръководител едни няколко много дебели книги и ми каза: виждаш ли тези дебели книги? И аз казах: да. Човека, който ги е написал, всъщност е архитект, проектирал е в повечето сгради в Инсбрук и много сгради по света, Ернст Хайс, който е автор на тези неща. После ми показа други, които са написани от един учител, които са изключително ценни в момента, много учени ги ползват по света. Едуард Вагнер, който е бил учител в Германия, или пък други, които са фауната на Франция за определена група насекоми. Тя пък е написана от един човек, чиято професия е хладилен техник, в свободното си време изучава насекомите. Аз тук ще подхвърля и това, че в България един от най-богатите музеи, палеонтологични музеи в Асеновград, също е създаден от учителя по биология. Това, което аз знам. Да. С неговите ученици. Има ли рекорди в музея в София? Природонаучния музей. Какво? Какво дали има? Има ли рекорди в природонаучния музей в София? Разбира се, че има рекорди. Част от тези насекоми, които видяхме до момента, са може да ги видите в колекцията. И понеже си говорим за рекорди, може да го изпитате за себе си. Ако вземем и се опитваме да си свиваме ръцете, аз ще броя до 10 секунди, а вие броите в колко пъти ще може да си свиете ръцете в рамките, докато преброя за 10 секунди. Готови ли сте? Готови ли сте? Броите на ум, аз броя до 10 секунди. Старт. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Стоп. Колко успяхте? Колко успяхте да преброите? 14. Добре. 14, някой повече? Не. Той пък не е броил. Но определено беше много бързо. Да кажем да ги умножим по 2, нека станат 30. И ако ги разделим на 10 за една секунда, сте успели 3 пъти до 4 пъти да се свиете ръката за една секунда. Мускулите на ръката. А сега си представете си насекомите. Сега ще ви пусна звук. Само за момент. Представете си животни, които си свиват 400 пъти мускулите за една секунда. За една секунда 400 пъти си свиват мускулите. Хайде сега си го представете 600 пъти. Преди да продължим и да ви покажем част от тези насекоми, които са с най-бързите мускули, имате ли нужда от почивка и да продължим след нея или да продължим и да приключим по-рано? Те определено имат нужда от почивка. Нека да още малко няколко въпроса да зададем и да приключим идея за днес. Добре, аз можем да направим нова връзка. Да, живи и здрави. Направим април месец, тук имаме само 9 учебни дни с децата, тъй като се уважават и словашките, и българските празници. Да. И тук, да. За това е така. И по ваше преценка. Ако решите, добре, можем да се срещнем. Каква е колекцията от насекоми в Природонаучния музей в София? Питам, за да може да отидем тук в Словакия в Природонаучния музей и там също ще попитаме да направим някаква така връзка между двата музея. С какво разсъдете? Обикновено може да се погледне по няколко варианта как е събирана колекцията от насекоми в Природонаучния музей. Тя започва още от създаването на музея.
Когато цар Фердинанд като създава музея, той започва да откупува колекции. Той също е бил страстен колекционер на пеперуди, но купува колекции дори от колеги, които нищо чудно да са били свързани с музея в Братислава, защото тогава като част от Австро-Унгарската империя купува различни колекции. Така че основата е от една страна колекции от целия свят, събирани от различни райони на света, тропическите, но има един основен фокус върху насекомите от Балканския полуостров, който когато се създава музея, това е другото нещо. След което с обмен или пък с лично събиране на хората, които са работили в музея, колекцията непрекъснато се обогатява, така че имаме насекоми равно от почти всички краища на света, от една страна, а от друга фокуса пак е върху насекомната фауна на Балканския полуостров и на Европа. Събирани са още от края на 19 век. В момента, защото започваме да правим, в момента да работим по един проект, който цели дигитализация на колекциите. В момента много грубо може да се каже някаква цифра, но са стотици хиляди експонати само насекомите. Разбира се, те не всички са изложени. По-голяма, огромната част стоят в депата. И те са, това е така наречената научна колекция. Там има много видове, които, такива екземпляри, които са еталонни екземпляри. Т.е. те са типуси на описани нови видове. И те са много важни за науката, защото служат за сравнение при таксономични изследвания. Освен това, еталонен може би екземпляр означава, че от цял свят идват, за да сравнат учените даден индивид, който са хванали, който го изследват, и този еталон, част от еталоните има и в Природонаучния музей. Да. Аз съм им говорила и за Палеонтологичния музей, как също там бях изненадана колко много еталонни образци има там. Има изключително много. Той Палеонтологичния музей в Асеновград е част от Природонаучния музей и ние, понеже колегите активно работят, даже напоследък много интересни статии в световно известни списания публикуват, свързани с изкопаемите човекоподобни маймуни, които да. Марта има въпрос, вече го търпение. Но. Да. Но. Да. Че вие сте виждал каква най-голяма насекома? Виждали сте много. Всякаква най-голяма насекома сте виждали вие? Аха. Аз с Марио сме първите хора, които установиха заедно с един наш колега Калуян, който живее в момента в Съединените щати и работи в музея в Западна Вирджиния. Сме хората, които за първи път установиха, че в България се размножава гигантската водоплавка. Така че сме я виждали, пипали многократно. Виждали сме, разбира се, всички европейски най-големи насекоми, гигантски насекоми сме ги виждали ние. Също така, аз лично съм виждал, разбира се, като препарирани, като части от нашата колекция и тези насекоми, за които говорихме преди малко. Дори Марио може да ви разкаже за насекомите пръчици, които следващия път ще бъде. А сега децата ще ги пуснем, за да си починат, защото